Здравейте хора и добре дошли в моят чисто нов канал, който е Peppy Play, и мисля да започнем като за първи епизод с класиката, а именно Майнкрафт. Ето, сега се намирам. Добре, има кораб, се малко ще отидем там. Започвам чисто нов канал и се надявам да ви хареса това видео. Нека сега да започвам. Така, сега мисля да дойдем първо да вземем тук това дърво и после отидем в кораба. Малко да се подготвим за вечерта, защото ако не намерим достатъчно вълна, не знаем какво става вечерта. Така, взехме достатъчно дърво, имаме 6 дърво. Сега нека да дойдем в кораба и да видим какво има. Добре, чай да направят днеска. Добре. Сега да се качим горе. Така, арба. Добре. И да видим. Тук има нещо. Да видим само. И в него... има диаманти. Добре. Вече има диаманти. Супер, има 9 айрон. И почти можем да си направим още едно Iron Scientist. Трябва да видим този какво има. Има броня, добре. И ние същи ли са? Добре, влизаме тук. Да знаете, само аз не знам какви са тия неща новите. Това не са много нови, но... Да, не знам какви са. Добре, близко до нашето скровището. Айде. Добре. Сега ще отидем към скровището. Ще видим като стигнем там. Добре, хора, тук някъде. Трябва да видя точно. Тук се пара да е. Добре, нека да си направим крафтинг тейбъл. Да сложим тук. Да си направим една лопата, че много се забавим. Къде? Не, чай, не е една. Къде е дървената? Да. Почваме тук. Това. За новия канал съм ви подготвил много игри. Много игри, които ще играем различни. Ще видите какви са, няма да ви казвам сам. Но надявам се да ви хареса видеята, които ще правя. И да, сега нека да намерим този. Намерихме го хора. Така, да махам камъка отгоре. И сега някъде. Добре. Имам броня. Имаме още айрон. Супер. Имаме вече 13. Имаме злато. Има тинти, което не знам дали е злато. Имам печена риба, добре. Тък му, защото ми е от глад. Има сърцето на океана. И няма да видим, но нещата, които ми трябва, че сложам. Мълтън плеш. Чихме се сега. Дай да вземем малко камък, защото аз този кораб малко обърках нещата. Вече така, че ще трябва да си направим къщата от едината за тази вечер. Така че нека да се подготвим бая бързо, защото виждаме, скоро става нощта. Така, сега влизаме тук. Дай да ги изкопаем. Най-много мраза, когато трябва да копая като в началото и трябва, защото по друг начин много повече се забавиш и трябва просто да копая
с кирката дърт. Не знам, защо не ме дразни. Взимам правя така. Взимам 3 камък. Имам тук да си направя камъна кирка, че да копаят много по-бързо. Винаги правя така. Така слагам тази. Найде тук да направим. Ето тук. Ще излезем само из малко дърво. Защото ще ни трябва за факли. Така. Добре, бързо прави. Така, сега взимаме това дърво. Така. Добре. И още едно бързо. За храната някакво да се притеснявам, защото от съндъка взех 6 риба. Така, бързо. Крафтинг тейбъл, така. Добре. Отваряме дупката. Че... О, това е тъмно. Добре, нищо. Това го виждам до някъде. Надявам се и вие да виждате малко. Така. Правим тук една печка. Да. Чакай да направим. И тук трябва да направим. Нека да хапнем риба, защото сме много гладни. Сега да не се да намеря и да се опитам, например, да намерим след. Ще най-добре сега да намерим. Да го вългнем и след това да си направим къща. Но къщата може би ще е в други епизод, който ще бъде в петък. Да я направя този епизод, но мисля, че няма да успя, защото виждаме колко бавно сега ще мине тази нощ. Така, сега мисля малко тук да разширя и без това да вземем, добре, готово е, и без това да вземем малко камък, за да имаме ресурси. Да не сме бедни. Така, вземем тук. И можем също, не знам кога ще го направим, но искам наистина много да го направя, да играем на LAN-блок. Но ще видим кога ще играем. Чай да сложа факли, че то ми писна вече. Чакам. Добре. Дайте да направим тук. Нямам пръчки, добре. Дай да вземем тук. Цялото дърво направо, няма смисъл. То нали вече си изпече. Ето толкова. И това тук едно. Така взимаме кирката. Между другото, ето тези два панталона взех от съндъка. Ето един е с защита 1. Другия е неразрушимост 2. Мисля да сега защита 1, защото ако ще ми нападне, както сега сме по-слаби, тъма започваме, че да ми е по-лесно да се бия. Затова мисля да сложа тях за сега. Значи и двете са хубави, но сега е по-добре за защита. Така. Тук имаме между добре. Мисля тази бутилка да иска би, то няма да бъде. Айде първи левел. Сега ще си направим Iron тулове. Меч. Радва. Да направим и кирка. Той сме. Да ги сложим. Сега няма да взимам. Хора, ще изчакам да стане ден и тогава ще продължим, защото сега не сме мина да излизам навън.
До тогава ще чакам тук долу. Добре хора, вече е ден, така че нека да махаме тази пръст тук и да излизаме. Само ще трябва да внимаваме за крипери, скелети, които се крият под дърветата. Добре, идва едно зомби, но ето, всъщност шапка вече не е тук. Мисля да се махна от тук, защото тук е... Това не е ли този ред кебан? Чай. Така ми се струва. Ето затова е била мъглата. О, не. Аз тук не сме я видя. О, не. Браво. И това е едно от нещата, които напълно... Не че напълно не знам, не съм много запознат, но тук наистина е ужасно. Особено ако дойде вечерта, брат. Майко. Искам да съм... Дай да се махна по-бързо, че аз вече не мога да говоря. Не. Надявам се да не е толкова огромен, защото искам да съм... Добре. Тук е края. Май. Да, добре. Краято. Така. Наистина не знам какво ще ме късмета с тия ба... Чей. Не. Мисля, че тук трябва да внимаваме. Не знам какво става тук, наистина. Добре, не, няма да взим. Сега искам първо да... Пате, ние намираме много рязки неща. Добре. Първо намерихме най-редкия байм, после намерихме слънчогледи. Какво става? И само различни байми. Един до друг. Тук е снежен, джунгла, тоя, лилавия, чери дърветата. Какво става? И само слънчогледи, точно до чери байма. Наистина, не знам какъв късмет се оказах. Точно. Колко е реакцията? Да се направим тук. Тук мисля, че е добро място. Имаме долу динамическа, чери бани и хубава кръста. Али сега бих мога да я взема много. Виж до някакви кръсти тук, водни кръщери и всякакви кръсти. Точно са тук. Само не знам дали да тук толкова изглежда, но тук. Не знам къде е по-рада. И ще го изравним. Даже да няма се опаха съм легко. По това място. Не, това ти се шегуваш на мен. Аз не мога да говоря. Добре. Планини, чери байм, малко по-натам са нови. И там малко по-далече. И мисля до бъде този епизод хора. Мисля в следващия епизод да... Не знам, плановете ми може би за следващия епизод да направим малко тук, да оправим селото направо. Надявам се да ви е харесал. И ще се видим в петък. Чао и до следващото видео.